Здравейте и от мене. В момента сме в едно заведение. Тази вечер празнуваме моя празник, именно Света Марина, моя имен ден. И с това сме тук да се почерпим цялото семейство. Ето ви малкия Марк, който е много непослушен и не иска да се стои в количката. Не иска се на ръце да се носиме и в момента така го приспива. Ето го и него, къде сме го поковали като някой пашкулче, това джудженце с качулката. Онзи ден, както ви бях казала, бяхме на контролен преглед и му направихме пълна кръвна картина. За съжаление... Ай! Да отива на разхожда. Добре, мама. За съжаление, отново резултатите не са много добри. Пак отново билирубина е по-висок, хемоглобина е по-нисък, което отново налага лечение. Слава Богу, това лечение няма да е в болница, няма да го хоспитализираме. Неговото GP ни предложи лечение именно с един препарат, който се казва фенбарбитал. Да, фенбарбитал, който тя го направи. Той е, не знам, смисъл, някаква субстанция, която се разтваря в глюкоза и трябва да направи 10 приема. Като след тези 10 приема вече казаха, че напълно трябва да се изчисти от жълтеницата и билирубина вече е в някакви нормални стойности и съответно хемоглобина да се е повишил. Така, надяваме се вече тази терапия да има някакъв траен ефект. Жълтеницата вече да си отиде. Да, жълтеницата да си отиде. Отново видът му е малко по-жълтеникъв, както може би се вижда. Се надяваме скоро да отложим. И така, за сега ще отложим вакцинацията, която му предстоеше в петък. Ще отложим за около 4-5 дена всъщност, няма да много дълъг периода. Другата седмица във вторник ще му поставим вакцината. И така, всъщност на баткото също трябва да ми се прави реимунизацията и двамата другата седмица ще ги боцкат, така да се каже. И така, това е за сега. Това искам да ви споделя за лечението на Марк, което отново се налага. Другата седмица ще споделя отново с вас как се чувства и дали има ефект от това лечение. Ще се видим отново в неделя, когато ще му правим погачата. Тогава вече ще се познаете с всички роднини и приятели на Марк, които ще дойдат да го обижат на този празник. И така, това е от нас за сега. Хубав празник на всички, които носят името Марина. Днес да им е честит празника. Това е от нас за сега. Чао!